Но обаче добрият криптор. Железният човек. Сенсей Змия. Ланс Ричмонд. Дарет. Зуго. Нинджаго. Мини епизоди. Сезон 6. Ловци на чудовища. Епизод 1. Новото чудовище. Кой си ти? Аз? Да, ти. Какво животно си? И как ти е име? Аз съм акула циклоп. Какво? Акула циклоп? Има такава. Да, има такава. А как ти е името? Найджел. Той на какво се смее? Чуй пък неговото име. Крагер. Какво му е смешното? На моето име какво му е смешното? Смешното е, защото не е като злодейско. Но той е Крагер. Както и да е, моята сила е златната. И аз съм по-силен от теб. О, нима, моята сила е зелената. Да, но златната нинджа е по-силна от зелената. Те са един и същи. Да, но и лойте стана златна нинджа също и зелена, така че... Просто да се сбием. Съгласен ли си? Да!